Здравейте, неделя е 16 часа, което означава, че на живо в студиото на BTV в НДК започва Нека говорят. Нека говорят. Аз ще пея. Нека говорят, ама нека и да действат. А нека говорят, което значи, че съм жив и че действам. Нека говорят? Да, с Росен Петров. Нека говорят с Росен Петров. Нека говорят преди спрем пъти ще, добре? Ако може да говориш с добри думи към хората, нека да бъде приказка, но приказката да не бъде с лош край. И когато на хората казваш приказка, гледай ги в очите и казваш: човеко, вярвай, вярвай, вярвай. Днес ще говорят вице-президента Ангел Марин, масонът Григорий Вазов, Дони Инети, големия Георги Калоянчев, пожелахте да говори неповторимия Георги Христов. Уважаеми зрители, започва заседанието на СЕМ. Това е една изключително важна тема. Изключително важна, защото става дума за живот. След трагедията в Симеоновград, при която млад шофьор отне живота на 6 човека, всъщност на още 6 младежи деца, възникна идеята младите и по-неопитни водачи на МПС-та да имат по-строги ограничения. Включително забрана за пътуване нощем, за пътуване без придружител, завишени санкции и контрол. Веднага стана спор дали това е законно, нормално и най-вече дали ще има някакъв ефект. Днес спор по темата са Алекси Кисяков и Йонко Иванов. Алекси Кисяков, секретар на Комисията по безопасност на движението, Йонко Иванов, председател на Асоциацията на преподаватели по автомотоподготовка. Господин Кисяков, вие от дълги години предлагате такива конкретни мерки. Какви са те точно в този случай? Има проблем. Има проблем. Смъртност сред младите хора. Много по-висока от останалите участници в движението. И то не е само български феномен, това е световен проблем. В цифри как се отразява това? Цифри при нас, примерно, за последните 11 години, 1600 млади души, между 18 и 24 години, са загинали. 1600 са загинали. Това е млади. А тъй като причина за катастрофи, жертвите са повече. Така че има проблеми. Това проблем не е само в... Тоест има и чисто математическо, как да кажа? Има всичко. Статистиката показва, че там смъртността е 2 до 2 пъти и половина по-висока, отколкото останалите участници в движението. И тя се свързва с младостта, с желанието да се покаже, да се наложи и така нататък. Изключително тежките катастрофи в празничните дни, през нощта. Всяка тежка катастрофа с млад водач, вътре има пътници, 2 пътника, 2 пъти повече. Повече от 3 пътници, 7 до 8 пъти по-опасно. Защото при 4 пътника колата става купон, дискотека. И е нещо друго. Не са правилата за движение. И ние знаем последната катастрофа в Симеоновград. Но на 2 седмици стават такива. С 3-4 деца, с 3-4 деца. И къде да ги търсим тези причини? Значи, това, което се обсъжда в общественото пространство за ограничение през нощта, брой пътници да не се, по-ниска скорост, нулева толерантност, това не е измислено от българските експерти. Това е световен опит, който другите държави са конкретните предложения? Налагат. Нулева предложения. Толерантност за употреба на алкохол. 0,2. Беше преди година 0,2 при нас. Да. По-ниски скорости. Примерно, вместо 90, 80. За младите шофьори? За младите шофьори, докато отбелязване на младия шофьор с стикер, че това е млад шофьор. Ограничение на превозване на пътници без присъствие на по-възрастен. И това са низ от такива... Тоест, ако трябва да качи друг човек, да бъде с придружител, така ли? Ако трябва да качи, става ограничението под тези под 20 години, защото те се качват в тази група. Така че това е грижа за този млад човек. Ние говорим как го ограничаваме. Трябва да питаме... А пътуването нощем? Пътуването нощем също. 50% от жертвите с тези млади водачи са през нощта. През нощта 1 часа, 2 часа, 3 часа. Обикновено отиване на дискотека или нещо друго. Това е и проблема е доста сериозен, защото той не е само на младия водач. Защото той не е зареден съзнание от 3-4 години нагоре, защото родителите не му обръщат внимание, защото за много други опасности, като ток, топла вода, печка и така, пазим децата, това, което всеки ден взима жертви на пътищата, не ги пазим. Значи проблема е опасностите от пътищата да станат ежедневни в семействата, да ги научим, за да може детето естествено да се пази. Господин Иванов, вашата теза?
Нашата теза, не само моята, на хората, които се занимават с обучение на шофьори, участват активно като гражданска позиция на темата безопасност на пътя, е, че в България все още липсва държавна политика на темата безопасност по пътя. Вие пропуснахте да кажете, че господин Кесяков е председател на Държавната обществена, консултативна и така нататък комисия. Пълния набор. Ако се върнем в годините назад, че виждаме, че най-добрият дует беше Ширак-Саркози във Франция, който успя с риска да намали избирателната печалба на хората, така ако мога да кажа, във Франция, да спечели човешки животи над 50%. Какво имате в предвид? Имам предвид, че той направи програма, Саркози я изпълни за спасяване на човешкия живот в безопасността на движението. Санкции, с страхотни санкции. Там беше вкарано така нареченото многофазово обучение, и обучение с придружител. Не шофиране с придружител. Там не говорим за млад водач, там говорим за нови водачи. И тук трябва да стане ясно на обществото, че няма млад водач до 18 до 22 години. Може да е млад и на 40. Има нов водач, който със същите санкции, закона върху него, трябва да рефлектира, когато надвишава скоростта за движение, когато не спазва правилата за движение. Каза, че часовете за подготовка са недостатъчни, че има пробойна в тази система за подготовка. Пробойната е в това, което господин Кесяков го казва в момента. Пробойната е, че тези часове не се дават реално от автоучилищата. До момента нямаме отнет лиценз на автоучилище. В момента имаме обучение в извънградски и в магистрални условия. След като така или иначе фактите са такива, много млади убити, факт е, че в нашата продънена държава, куца подготовката на шофьори. Може би тия мерки са наистина конкретно нещо, което да го променят това нещо. 4 фактора, които влияят пряко върху безопасността на движението. Това е обучението, това е контрола, това е организацията на движение и това е обществото. Ако тези 4 фактора... Вашата теза каква е? Взел ли е веднъж книжка, значи е правоспособен? Абсолютно. Той е правоспособен с законите, дали е на 50 или на 70, без никакво значение, или на 18. Отива в Германия, управлява с тези закони. Той би могъл да е шофира с придружител до 18 години, което отново казваме, така нареченото многофазово обучение. Но трябва да започваме от друго. Ако обърнеме наименованието на тази комисия и тя ще стане обществено-държавна комисия. Значи един отбор, който не печели мачове, трябва нещо да се направи. Или да се смени селекционера, или да се сменят играчите в този отбор. Да. Тази комисия до момента не дава това, на което ние разчитаме. Сменява, изменя закона за движение по пътищата. В момента щатите наблягат на обучение. Там може санкцията да е по-малка, но ви пращат директно на обучение, ако вие сгрешите. В България обучението в момента бе изменено с по-високи глоби. До сега се отнемаха и точки. Тези точки вкарваха хората в обучителен процес. Има продължаващо обучение, има непрекъснато обучение. Ние гледаме да напълним хазната. А не смятате ли, че тия конкретни мерки могат наистина да спасят живот? Това е в ръцете на господин Кесяков. Ама ето той ги предлага, вие сте против. Ако се смени системата по обратния начин. Вас не могат да ви задължат след 11 часа да намерите придружител. Ей, Богу, няма такъв закон никъде. Вас не могат да ви забранят да карате след 1,5. Това се учи. Щом сте го научили. Значи, контрол и строги санкции. Изпита ще бъде на такова ниво, че не да се купува и да се прескача. Родителите няма да идват при нас и да казват. Може би тези мерки отразяват реалното състояние на нещата. Това ще бъде този години, ще бъде ние искаме, ние сме в Европа. Да. Ние сме европейци. Така че много къс период от време, за година и половина, ако има воля, кой под политиците в момента изпълни някаква идея, че ще намали пътно-транспортните происшествия? Нека господин Кесяков да отговори. Че се заговори и за ваша смяна, така аз разбрах. Не за смяна на екипа. За смяна не говори. Менеджера на ниво, но екипа, с който той работи, нещо не отговаря на изискванията на днешния ден. Ако зависи движението от Комисията по безопасност, отдавна всичко да наред. Комисията за безопасност създава стратегиите и евентуално се мъчи да ангажира по-широк кръг от участници. Съгласен ли с това? Има ли книжка пълна правоспособност? Така изглежда закон. Тогава студентите, които завършат Софийския университет, трябва да станат право ректори. Значи, имаме практика в миналото. Чирак, калфа, майстор. Как така, който си е взел диплома, става? Значи, карането на автомобил е баланс. Баланс на автомобила. Все едно, че се движи по въжето горе. И основните катастрофи, които стават с младите, е загуба на управление. Да. Загуба на управление поради липса на усет към скоростта, поради непознаване на опасностите. За какво си мисли младия, когато кара? Да се докаже на някого. Въобще не желая да убива. Ако преди това тази катастрофа му дадем един автомат и му каже, май убий ги тези всички, той ще каже не. Поведението на такова, че го убива. Значи, и като говорим и за обучението.
Обучението не е на ниво. Ние ги обучаваме, като децата ги учат в жабарника да плуват. И после го хващаме и го връщаме в бързия на Кресна. Така ли е? Така е в момента. Така ли е? 30% от... Не Защото мога да много се хубава съглася метафора. изцяло. Не мога да се съглася с Млад шофьор твърденията. наистина едва знаят да карат. Аз съда по себе си, защото и аз съм карал за книжка и Преди 20 дни... просто първите 2-3 месеца правих страхотни безобразия. Преди 20 дни комисията на господин Кесяков имаше една конференция, която, забележете, дойдоха да ни дават акъл от Турция и от Румъния. А преди 2 години румънците дойдоха да се учат как се обучават шофьорите в България. И ние сме една от 7-те държави в Европа, които даваме много добро обучение. Друг е вариантът, че обучението се комерциализира, че има фирми, които не обучават, които са проводник на купуването на изпитите и държавата не обръща внимание на обществото, когато сигнализира за тази проблематика. Имате ли идея колко процент от книжки са купени в България? 15-20 хиляди бяха до преди 2 години. 15-20 хиляди. Камерите спряха това нещо. Волята на господин Кесяков и сие министър на транспорт и така нататък доведаха до успех. Но това е малката част от борбата, която се води като такава война срещу този невидим враг. При 20 хиляди купени книжки това е Сега, голяма това 20 опасност. хиляди книжки, те не могат да се купят. Това са 20 хиляди документа с неверно съдържание. Да. Един инструктор е създал документ с неверно съдържание и един изпитващ е подписал протокол. Трябва да има 20 хиляди дела. Как така 20 хиляди? Това са 20 хиляди комплекта документи с неверно съдържание. Значи, Просто има пробойна. Значи може да има пробойна. Корупцията намерила място. Добре. Аз считам, че след като получи книжка, водач, има продължаващо обучение. Значи има страни в Европа, примерно Австрия. Къде? Дайте примери. Австрия. След като получи книжка, от 3 до 9 месеца трябва да отиде да изкара един курс на полигон. Да се върти на хлъзгало, да се блъска, да завива. И той добива представа какво се получава на пътя, когато той не си премери скоростта и усилията автомобила станат повече, отколкото сцеплението между гумата и асфалт. И автомобила започва да се върти. Ние говорим съвсем друг полигон. Не полигон от вашето време, както вие сте свикнали. Специален полигон за повишаване уменията на хората да управляват. По съвсем друг начин са изградени специални на нашите настилки. водачи предоставяме възможност това да го научат, когато катастрофират. Те няма. В момента няма система, по която те да добият тези представи, кога ще загубят управление. Не само в това обучение. Какво помогнаха с тези 6 или 10 хиляди лева общината в Симеоновград? Ще върна ли тези хора? Няма да ги върне. С колко дупки с тези 6 хиляди лева щяха да бъдат запушени? Колко дупки щяха да бъдат? Значи на Страдин Ходжа е бил децата преди да щупат стомната. А ние какво правим? Почваме след проблемите, когато те са на лице, да се тюкаме какво да направим. Да видите и после да коментираме какво мислят нашите така специални коментатори от село Лозен. Този път те са изключително компетентно говорят. Нека да ги чуем. Една реплика и от двамата. Ще чакаме пак сега някаква крупна катастрофа. Вие пак да се явите. Да речеме след година-две, не дай Боже. Нека повече говорят жертвите на пътищата и те имат становище. Тези мерки, които ги обсъждаме, те не са само да санкционираме. Те да се заостри вниманието на Защо не минава толкова години? Как си го обяснявате този силен обществен отпор? Вие ги предлагате от 4-5 години. Защото всеки осъжда нещата от своята позиция. Аз считам, че жертвите и потърпевшите. Защото ако ние в момента попитаме тези, които са пострадали и имат проблеми в семействата, всеки ден имат какви мерки искат да предложат, те въобще няма да ни питат дали е за или не. Да. Значи, и колкото повече се говори за живота и здравето на хората на пъти, защото трябва да говорим за живота и здравето. И тези мерки са продиктувани, за да спасяваме живот и здраве. И считам, че колкото повече се дискутира, независимо какви становища има различни или ще стигнем до извода, че проблема в движението хората загиват, защото не желаят да загиват, а защото подценяват опасностите и обществото трябва да се загрижи за тях. Добре, да ги научи. Господин Иванов, това ще теза спечели? Няма. Тезата ще спечели, когато действително тези 1000 човека станат 700. Тезата ще спечели, когато се яви един политик на тези избори и казва: аз предлагам една програма, която до 2 години ще мали драстично загиналите от пътно-транспортни происшествия. А що се касае до мерки, има европейски опит, има и наш опит, който може заедно да го приложим на пътя. Това означава, че новите водачи биха могли да бъдат с един изпитателен срок на шофиране от 2 години, при който ако направят драстични нарушения, им се отнема свидетелството за управление и изкарват нов курс за обучение. Може да си стиснете ръцете по тази тема? Трябва да има многофазово обучение, трябва да експериментираме обучение с придружител преди книжката и трябва най-после да вкарваме и допълнителното обучение на хората, които имат стаж над 10 години. С минаване на
взимане на ново свидетелство за управление, трябва да имаме и допълнително Добре, обучение. благодаря ви за вашето мнение. Останете с нас след рекламите, когато след края на властта ще бъде един висш масон и потомък на самия Иван Вазов. Уважаеми зрители, един от основните дефицити на нашето общество е дефицит на справедливост и възмездие. Следващата история е именно от мястото, където се очаква да се въздаде тази справедливост и да се получи възмездие. Започват приказки от долната земя с Мария Йотова. Хубаво е, че има и такива военни. Останете с нас и след рекламите, когато тук ще бъде вице-президента на Република България, генерал Ангел Марин.